Добър вечер, скъпи колеги, казвам се Марко Джурджевич и с голяма гордост ви представям нашата фармацевтична компания Elevate Pharm, която се намира в сърцето на Херцеговина в град Любине. Бих казал, че зад нашата компания стоят повече от 7 години всеотдайни изследвания, сътрудничество с местни и чуждестранни експерти, както и прилагането на иновативни фармацевтични технологии, всичко това с цел предоставяне на цялостна подкрепа в превенцията и лечението на различни здравословни състояния. Бих казал, че един от ключовите ни успехи се крие в това, че контролирано отглеждаме лечебни билки и чесън в полетата, така да се каже, в Херцеговина, като по този начин гарантираме високи стандарти за качество на суровината. Този подход ни позволява да стандартизираме изходните материали, като по този начин гарантираме последователност и ефикасност във всеки препарат. Въз основа на това, ние също провеждаме клинични проучвания, които ни позволиха да потвърдим допълнително ефективността и безопасността на нашите продукти. В допълнение, нашият подход, бих казал, се основава на синергията EVA-DNCB. Защо казвам доказателство би синергия? Ние доказахме антиоксидантния потенциал на сместа, съдържаща се в нашите меки желатинови капсули във факултета по природни науки в Белград, където биха казали, че антиоксидантният потенциал на сместа е по-голям от сумата на всяка отделна съставка на нашия препарат. Тя е по-висока от 20%, 30% в зависимост от препарата. Бихме казали, че имаме право да използваме думата синергия. Като фармацевтична компания Elevate Pharm е единствената фармацевтична компания в региона, която използва модерна фармацевтична технология за опакуване на активни съставки в меки желатинови капсули. Защо казвам това? Това ни позволява да произвеждаме най-висококачествени препарати с превъзходна бионаличност. Нашият иновативен метод на производство позволява бързо и пълно усвояване на активните съставки, което води до по-ефективен отговор на терапията. Ферментиралият чесън е известен в цял свят като черен чесън и ние приехме това име, защото целта ни е да разширим предлагането си на световния пазар. Днес Elevate Pharm е представена в повече от 10 страни по света, като досегашните резултати в приложението на нашите продукти са изключително положителни. Един от ключовите елементи на нашия подход е, че нашите препарати съдържат лечебни растения от нашия регион. Това е от изключителна важност за нас, защото от векове използваме тези билки за лечение на различни медицински състояния и можем да кажем, че тези лечебни билки са подходящи за нашия генетичен материал и тялото ни полесно се свързва с естествените съставки, които са част от неговата култура и биологично наследство. Всички тези фактори, които споменахме, контрол, отглеждане на суровини, стандартизация на съставките, клинични проучвания, иновативна синергия в производството на фармацевтични препарати, използване на лечебни билки от нашия регион, меки желатинови капсули представляват основата на нашия постоянен ангажимент за качество. Този подход към производството на препарати не само подобри нашите продукти, но и ни позволи да постигнем най-високите международни стандарти за качество в фармацевтичното производство. В резултат на това Elevate Pharm получи DMP стандарт ISO 22000, HACCP, HALOL. Те са доказателство за превъзходно качество на производство, Те потвърждават ефективността и качеството, гарантирайки, че нашите продукти са надеждни и безопасни за потребителите по целия свят. Elevate Pharm съчетава традиционни лечебни свойства с най-новите иновативни фармацевтични процеси и поставя нови стандарти в здравната и фармацевтичната индустрия. Нашата цел е ясна. Искаме да продължим да разработваме научно доказани продукти, които съчетават силата на природата с иновациите на фармацевтичната индустрия, като по този начин допринасят за по-добро здраве и благополучие на хората по света. Имам голяма чест да обявя тази вечер професор Миодраг Кръстич, който ще сподели знанията си с нас в лекция, озаглавена «Има ли нещо ново в терапията на чернодробно увреждане и диспепсия?». Благодаря ви за вниманието.
Добър вечер на всички, и за мен е голяма чест и удоволствие да съм с вас тази вечер. Днес ще говоря за неалкохолната мастна чернодробна болест, която се превърна в много често срещано заболяване, за което често се говори, и ще говоря за най-често срещаните заболявания като киселини и диспепсия по може би малко по-различен начин. Нека започнем с неалкохолната мастна чернодробна болест. Този термин е споменат за първи път през 1842 година от сър Томас Уотсън. Изминаха около 180 години, откакто беше въведен терминът мастен черен дроб. Не толкова дълго в сравнение с някои други заболявания. Но виждате ли, през първите 100 години почти нищо не се знаеше за това и почти нищо не се пишеше за това. През последните 40 години обаче имаме експоненциален ръст в професионалната медицинска литература по темата за неалкохолната мастна чернодробна болест. Със сигурност има основателна причина за това и ще говорим за това по-късно. В лекциите си обичам да представям казуси от ежедневната практика. Това не е измислен хипотетичен пациент. Това е лелята на моята кума, която се съгласи дори да и кратко подари снимка, която ще видим по-късно. Тя има много интересна медицинска история. За първи път дойде при мен, хепатолог, на 78 години. Първата проява на заболяването и кратко е асцит и бариксис първа и втора степен. Така че тя имаше ясни признаци на чернодробна цироза. Тя веднага каза, че разбира се никога не е пила алкохол, което е факт, но има интересна медицинска история. Тя е болна от 14 годишна. Има артериална хипертония от 20 години и диабет тип 2 от 14 години, с високи мазнини в кръвта. Най-малко 30 години. Няма вирусно или автоимунно заболяване. Това е леля Мидеса, която първо компенсирахме, тя беше с компенсирано чернодробно заболяване. Направихме чернодробна биопсия. Биопсия показа, че той има неалкохолно мастно чернодробно заболяване в стадии на цироза. Около нас има много от тези пациенти. Традиционната мастна чернодробна болест се разделя на алкохолна и неалкохолна. И двете имат еднакъв спектър. Те се състоят от проста мастна филтрационна стеатоза и мастен хепатит, наречен алкохолен и неалкохолен стеатохепатит и евентуално чернодробна цироза и рак на черния дроб. Следователно, тези пациенти са хистологично неразличими. Единствената разлика е, че някои пият алкохол, а други не. Според тази дефиниция, която е валидна и днес, стеатозата означава натрупване на мастни капки под формата на триглицериди в повече от 5% от хепатоцитите. Ако освен това има хепатонекроза, възпаление и евентуална фиброза, веднага казваме, че има стеатохепатит. Цялото това нещо не е толкова просто. Това определение, което споменах порано, е валидно от 1980 година. Въпреки това, през 2020 година, 40 години по-късно, тази дефиниция беше трансформирана в термина MFLD, който е акроним за метаболитна дисфункция, свързана с мастна дисфункция на черния дроб. Затлъстяване на черния дроб, свързано с метаболитна дисфункция. Оказа се, че и това определение не е най-адекватното. В края на 2023 година, преди по-малко от година, беше създадена нова дефиниция, която гласи, че това са пациенти, които имат NSLD, свързана с метаболитна дисфункция стеатозна чернодробна болест. И така, поради стигматизирането на термина мазни, беше вмъкнат терминът стеатотичен. Защо го казвам? Тъй като в литературата през следващите десетилетия, а вероятно и векове, ще наделее терминът NSLD, акроним за стеатозно чернодробно заболяване, свързано с метаболитна дисфункция и стеатохепатит, МАШ. Какво показа и посочи новата технология? Няма толкова строго разделение на неалкохолна и алкохолна болест. И така, до метаболитно и алкохолно чернодробно заболяване. Повечето от тези хора пият малко алкохол. Какво е допустимото количество алкохол, за което можем да кажем, че ако хората имат мастна дистрофия на черния дроб и консумират по-малко алкохол, имаме преобладаващо метаболитно заболяване, а ако консумират по голямо количество, тогава преобладаващото алкохолно заболяване е алкохолът. В световен мащаб произволно е решено,
че алкохолното чернодробно заболяване се определя като мастна чернодробна болест, при която мъжете консумират повече от 2 напитки на ден, а жените консумират повече от 1 напитка на ден. Жените са 2 пъти посклонни да се разболеят от мъжете, така че техният праг е по-нисък от този на мъжете. И така, това, което са 2 питиета на ден, може да се счита за нормален прием на алкохол и тогава пациентите, които имат емастен черен дроб, имат метаболитен емастен черен дроб. И така, какво друго е важно? Диференциална диагноза на стеатоза на черния дроб. Трябва да има поне един кардиометаболитен фактор в допълнение към мастния черен дроб. Кардиометаболичният фактор е същият като фактора за метаболитен синдром. Т. Е. Индекс на телесна маса по-голям от 25 или обиколка на талията, по-голяма от 94 при мъжете и по-голяма от 80 при жени, по-висока от 5,6 т. Н. И така, ще обобща. Целият спектър на това мастно чернодробно заболяване се състои от стеатоза, проста инфилтрация с триглицериди, стеатохепатит, който се класифицира като ранен, при който няма белези или фиброза, след това умерена фиброза и накрая тежка фиброза, която прогресира до цироза на черния дроб. Така че това е еволюционно заболяване. Виждате как протича неалкохолната мастна чернодробна болест. От стеатоза до стеатохепатит, при който няма фиброза, до стеатохепатит с фиброза. Това са тези сини линии, които можете да видите. След това, цироза на черния дроб и не на последно място е рак на черния дроб. Какво е специфичното за рака на черния дроб, причинен от мастна чернодробна болест? Е нещо, за което ще говорим по-късно. Защо затлъстяването на черния дроб е толкова популярно заболяване днес? Защото това е най-често срещаното чернодробно заболяване. 30% от възрастните по света имат неалкохолна мастна чернодробна болест. Това е огромен процент. Всеки трети възрастен го има. От всички хора, които имат чернодробно заболяване, това заболяване представлява 45%. Така че е станал по-често срещан от вирусния хепатит B и C. Тенденциите на заболяването са катастрофални. Във всички големи страни по света – Китай, Франция, Германия, Обединеното кралство, броят на хората, страдащи от най-тежките форми на това заболяване, ще се удвои от 2015 до 2300 година. Така че в момента сме на половината път от този процес. Какво означава това в абсолютно изражение? Вижте. Абсолютният брой в Китай от 1 милион ще бъде 2,5 милиона души, които имат цироза на черния дроб. В Германия броят на хората, страдащи от чернодробна цироза, ще се увеличи от 100 000 на около 400 000. Един от въпросите е какво ще се случи с Сърбия. Ние не сме изолирани от останалия свят. Същата тенденция ще съществува и тук. Повечето млади лекари, които започват работа днес, ще имат пациенти с напреднало чернодробно заболяване през следващите години. Особено лошото е колко разпространено е това заболяване сред младите хора. Един от наградените доклади на един от последните световни конгреси посочва, че всеки 5-ти човек на възраст по 24 години има мастно чернодробно заболяване. Така че 20%. Спомнете си времето, когато ние, старите, бяхме млади. По наше време всички бяхме някак клющави. Всеки 20 или 30 човек е бил със затлъстяване. Днес 20%, всеки 5, има мастно чернодробно заболяване. Преди малко споменах хепатоцелуларен карцином. Хепатоцелуларният карцином днес се причинява от неалкохолна мастна чернодробна болест при повечето хора, т.е. при 25%. По-често срещан от хепатит С или В. Това е ужасна епидемиологична оценка спрямо времето, което съществуваше преди 20 на години. Колкото по-дълго продължава заболяването, толкова по-голяма е вероятността от развитие на неалкохолен рак. Какво не е наред, традиционно сме научили, че ракът се развива само в условията на вече съществуваща цироза. Днес знаем, че при хора с неалкохолна мастна чернодробна болест, ракът може да се развие и в контекста на стеатохепатит, а не е изключено да се развие и в контекста на самата стеатоза. Защо това е важно? Политиката за скрининг на тези пациенти трябва да се промени. Ултразвукът трябва да се прави по-често,
за да се идентифицират хората с потенциално оперируем рак на черния дроб възможно най-рано. Според различни данни, стеатохепатитният хепатоцелуларен карцином се среща при 25% до 65% от пациентите, които нямат чернодробна цироза към момента на откриване на рака. Какво показват тенденциите в хирургичните интервенции? Например, във Франция тенденцията хората, подложени на операция за хепатоцелуларен карцином, се е променила през последните 20 години. Преди това само 2,5% от тези пациенти са имали емастен черен дроб, което е довело до хепатоцелуларен карцином. Днес са повече от 25%. Така че това са драматични епидемиологични промени. Дори според най-многобройните резултати можете да видите, че 63% от пациентите, които са развили рак в областта на неалкохолната масна чернодробна болест, не са имали цироза по същото време, докато този процент е само 7% при тези с хроничен хепатит В. Кое е важното в патогенезата на това заболяване? И така, той присъства при 60% до 80% от хората с затлъстяване, при 40% до 90% от хората с диабет тип 2 и при 30% до 70% от хората с дислипидемия. Не можем да кажем, че заболяването винаги ще се среща само при затлъстели хора и никога при слаби хора, тъй като те рядко имат едновременно фенотипа на здрав дебел човек и болен слаб човек. Не трябва да ни заблуждават. Повечето са с затлъстяване, повечето имат инсулинова резистентност. Повечето имат и захарен диабет. Ние, хепатолозите, често виждаме само върха на айсберга. В света има повече затлъстели хора, отколкото гладни. Повече от 1 милиард души по света днес се считат за затлъстели. Ако приемем, че 50% до 60% от тях ще имат неалкохолна масна чернодробна болест, това е голям брой от 500 милиона души. Ако захарният диабет е наличен при 380 милиона души и се смята, че до 2013 година техният брой ще нарасне до 550 милиона, а масната чернодробна болест е налице в 60% до 70% от случаите, а стеатохепатитът е в 25% от случаите. Какво казват големите епидемиологични проучвания? Казват, че глобалната епидемиология на неалкохолната масна чернодробна болест и захарен диабет тип 2 е 55%, а в Европа достига 68%. Така че има огромен брой хора, които имат това заболяване и които ще го имат в бъдеще. Как го възприемаме днес? Това е много интересно да се каже. Ние го разглеждаме като чернодробна проява на метаболитен синдром, чиято основа е инсулиновата резистентност. Следователно, клинично този синдром се проявява при наличие на централно затлъстяване, захарен диабет тип 2, артериална хипертония, сърдечно-съдови и злокачествени заболявания. И така, основата е инсулиновата резистентност. Помнете това. Това е решението на множество патофизиологични проблеми. Просто споменавам, че фруктозата е отрова номер 1, така че фруктозата в никакъв случай не трябва да се счита за здравословна захар. Седенето убива. Това вече не е нещо за споменаване. Хората трябва да се насилват да бъдат физически активни, защото седенето на футьойли е равносилно на смъртна присъда в дългосрочен план. Така че сега нека се върнем към патологията на неалкохолната мастна чернодробна болест. Първо, какво прави инсулинът? Инсулинът е чист трофичен хормон при физиологични условия. Какво прави? Той потиска липолизата в мастната тъкан. Инсулинът е хормон, който накратко позволява излишната енергия да се натрупва в тялото ни в мастната тъкан под формата на мазнини. Какво се случва, когато инсулинът не може да върши работата си, когато има инсулинова резистентност? Имаме липолиза, имаме разграждане на мазнините в мастната тъкан, защото има такъв огромен приток на триглицериди и мастни киселини в кръвния поток и черният дроб действа като селективна гъба, която събира тези свободни мастни киселини и ги привлича към себе си. Ето как възниква мастната чернодробна болест. Това е само началото на нещастието и началото на злото. Какво се случва след това с това огромно количество мастни киселини? Те атакуват нашите митохондрии и водят до оксидативен стрес. Този оксидативен стрес е нещо, което допълнително допринася за свободните кислородни радикали,
които допринасят за влошаване на чернодробното заболяване и понататъшното развитие на каскадата от хепатоцелуларен карцином чрез неалкохолен стеатохепатит. Каква е прогнозата на неалкохолното мастно чернодробно заболяване? Виждате ли, 1 до 2% е рискът от цироза през следващите 20 години от момента, в който хората развият мастна чернодробна болест, а при тези с мастен хепатит, рискът от цироза през следващите 8 години достига 12%. Защо толкова често споменавам термина фиброза? Белези? Тъй като прогнозата за всяка смъртност зависи от степента на белега. Изключително от степента на фиброза. Чернодробна и нечернодробна смъртност. От фиброзата трябва да се пази като жив огън, защото тя съкращава живота на пациента. Как възприемаме неострата мастна чернодробна болест днес? Възприемаме я като системно заболяване, което е свързано с разнообразен спектър от незлокачествени и злокачествени заболявания. Свързва се с поликистозни яичници. Свързва се с хронична бъбречна недостатъчност, сърдечно-съдови заболявания, диабет тип 2, затлъскяване, псориазис и множество злокачествени заболявания, както храносмилателни, така и екстрахраносмилателни. Така че това е изкушение на 2 век. Виждате ли какво най-често убива хората с неалкохолна мастна чернодробна болест? Те не умират от чернодробно заболяване, а от исхемична болест на сърцето. На второ място са злокачествените заболявания на 12 пръстника. Кои са най-честите екстрахраносмилателни злокачествени заболявания? Ракът на дебелото черво, ракът на гърдата и чернодробните заболявания са едва на трето място като причина за смъртност при тези пациенти. Как се диагностицират хората с неалкохолна мастна чернодробна болест? Те са навсякъде около нас. За сега не се препоръчва скрининг на общата популация. Хората с висок риск са всички хора с затлъстяване, всички тези с диабет тип 2 и всички тези с стагнации, и за сега това са хората, които трябва да бъдат предимно таргетирани и да се преследва предимно тяхната диагностика. Как да ги диагностицираме? Най-често тези хора се явяват в кабинета на своя първичен лекар с повишени нива на трансаминазата, които са леко повишени, може би 50% от горната граница на нормата. Стандартното диагностично клише е тези пациенти да бъдат насочени за ултразвук. На ултразвук мастният черен дроб се вижда най-често като лъскав черен дроб, който е много поярък от бъбреците, за разлика от нормалния черен дроб, който не е такъв. Но не е толкова просто. За да изглежда черният дроб е мастен на ултразвук, поне 30% от хепатоцитите трябва да бъдат проникнати с капчици триглицериди и не забравяйте в началото на моята презентация, че стеатоза е всичко, което е повече от 5% от хепатоцитите, проникнати с мазнини. Така че имаме голяма разлика между 5% и 30% от хората, които имат нормален ултразвук, които имат емастен черен дроб, който не можем да диагностицираме толкова лесно. Какво показаха проучванията във Франция? Какво се случва при асимптоматичното население? Хората, които са били подложени на фибросканиране с помощта на технология, която никога не е получила популярност в Сърбия, са показали, че при привидно здрави хора има около 0,7% до 7,5% от хората, които имат различна степен на белези в черния дроб. Изобщо не е проста история. С какво разполага един първичен лекар, как може да прецени кои пациенти може да лекува и кои да насочи към хепатолог? Той или тя може да направи ултразвук. Ако ултразвукът ясно показва, че черният дроб е емастен, но ултразвукът не е универсално достъпен метод навсякъде. По какъв начин, тогава какво има в неговия репертуар от диагностични инструменти? Има 2 резултата, които могат лесно да бъдат изчислени чрез смартфони. Днес, слава Богу, всички имат смартфони. Това са резултатът FIB-4 и резултатът за фиброза на NAFLD. Това е идентифицирането на пациентите, които са изложени на най-висок риск от развитие на по-тежка форма на заболяването и които трябва незабавно да бъдат насочени към хепатолог. Това е пример, който нарисувах, редовно използвам този FIB-4 резултат. Важно е да знаете възрастта на пациента, нивата на трансаминазите и нивата на тромбоцитите. На базата на това просто въвеждаме FIB-4 в интернет. Появява се формуляр. Въвеждаме тези данни и знаем точно, че ако стойността е по-малка от 1,45,
вероятността за наличие на напреднала фиброза е много малка и човек в първичната здравна помощ може да лекува пациенти. Подобно е и с този резултат за фиброза на НФЛД. Тук трябва да въведете индекса на телесна маса, да въведете дали пациентът има диабет или не. Това също е много удобен резултат, който може да се направи безплатно на смартфони. Така че, след като сме диагностицирали неалкохолно чернодробно заболяване, трябва да започнем да го лекуваме. Това ни води до основния проблем. Как ще лекуваме това заболяване и по-специално как ще лекуваме неалкохолния стеатохепатит? Досега нито едно лекарство в света не е одобрено от Европейската агенция по лекарствата или от Регулаторната агенция на САЩ за лечение на неалкохолен стеатохепатит. Тествани са множество лекарства. Хиляди статии се занимават с физическа активност, загуба на тегло, лечение на диабет, прилагане на витамин Е, селен и т.н. Досега нито един не е изпълнил напълно критериите, които трябва да бъдат дадени. Какво означава, че има място за добавки и има място за промяна на начина на живот? Първата промяна в начина на живот е диетата и упражненията. И въпреки че Гарфилд казва, че диета с упражнения е като да умреш с т, това е необходимо. Но виждате какво казват проучванията. Какъв процент от хората са в състояние да загубят достатъчно тегло, за да постигнат разрешаване както на стеатозата, така и на фиброзата? За съжаление, малък брой. Така че, за да се постигне значителна регресия на масните промени в черния дроб и значителна регресия на фиброзата в черния дроб, е необходимо да се загубят 10% от теглото, а само 10% от хората могат да загубят 10% за една година. Така че е очевидно, че отслабването не е толкова лесно постижима цел, колкото често изглежда. Средиземноморската диета, разбира се, може да помогне, но какво всъщност означава средиземноморската диета? Много хора препоръчват средиземноморската диета, без да знаят какво представлява. Има място и за торти, но рядко. Има място и за червено месо, но рядко. Доминират зеленчуци, плодове, зехтин, ядки, седене по време на хранене, готвене по време на хранене, а не бързо хранене, упражнения и т.н. Това е комплексна промяна в начина на живот. Накратко, много зехтин, плодове, зеленчуци, фибри, ядки, риба и морски дарове. Това е нещо, което е много важно за постигането на средиземноморската диета. Ами ако диетата и упражненията не ни помогнат? Какво ще правим с тези пациенти? Първо, помагат ли някои лекарства или не? Те трябва да се дават при неалкохолна мастна чернодробна болест, ако пациентите имат повишени нива на холестерол. Това не се оспорва. Дори и да имат повишени трансаминази, статините са добре дошли. Еметформин също е добре дошъл. Кои са възможните лекарства, които са обстойно тествани? Това са пиодилитестони и витамин и обитителисасид, лефарбенор, лейкелтид и никой от тях не се е показал толкова добър. Не че не е лошо, а че е толкова добро, че заслужава да стане признат лек за стеатохепатит. Даването на малки количества алкохол помага ли на хора, които пият резвени, които имат мастно чернодробно заболяване? Да малко количество алкохол помага на тези хора. Кафето е ценно лекарство. До 4 кафета на ден могат да допринесат за много по-добър резултат при пациенти с неалкохолна мастна чернодробна болест. Канелата е най-популярната подправка. Това е нещо, което можем да направим чрез нефармакологични интервенции. Сега стигаме до една от любимите ми теми. Това е суроватка. Суроватката е най-разпространеното лекарство за лечение на чернодробни заболявания в Сърбия и няма нито едно домакинство, което да не говори за това колко полезна е суроватката. Аз съм един от онези, които мразят суроватката и ще обясня защо. Той е обещаващ повече от 2000 години, но досега няма ясни доказателства за ползите от него. Неинтересната индикация е неалкохолното чернодробно заболяване. Страничните ефекти не са никак редки. Липсват качествени проучвания, които биха казали, че помага. Последният път, когато направих проучване за суроватката, намерих 6278 препратки, които се занимават с суроватка, предимно във фармацевтичната индустрия. Но когато става въпрос за черния дроб, броят на препратките,
които изучават лечебните свойства на суроватката, е по-малко от 10, около 7-8. Най-високото ниво на доказателства, които открих, беше просто смешно за мен. Не намалява масната инфилтрация на черния дроб, не намалява телесното тегло, но може да предотврати влошаването на съществуваща масна инфилтрация на черния дроб. Моля, това е нелепо заключение. Няма доказателства, че суроватката помага, а страничните ефекти не са никак малко и всъщност са повече, отколкото предполагаме. Какво ще кажете за чесъна? Първо, трябва да кажа няколко неща, за да не се объркат хората. В англосаксонската литература гарлик означава нещо, което традиционно у нас е бял чесън, а onion означава черен лук. Когато под натиска на ферментацията, причинена от висока температура и влага, лукът потъмнява и почернява, се нарича черен чесън. Но не е черен лук, а чесън, който е почернял. Казвам тогава, когато искам да се пошегувам с моите приятели от че у нас този препарат трябва да се казва черен чесън, но той се казва черен чесън. И така, чесън, който е потъмнял поради ферментация. Чесънът като цяло като вещество е известен в историята като силен антиоксидант. За него се говори както в Древен Египет, така и в Древен Рим. Отдава се голямо значение и няма човек на света, който да не ви каже, че чесънът е полезен. Какво се получава чрез ферментация? Антиоксидантните му свойства се увеличават значително, 15 до 20 пъти. Защо ферментирал? Тъй като първо се губят неприятната миризма и вкус на чесъна, стомахът понася това вещество много по-добре. Повишава се концентрацията на антиоксиданти. Всички нежелани свойства, които притежава класическият чесън, се заменят с тази ферментация. Споменаха се някакви желатинови капсули. Те имат своето предимство, защото имат лесна за преглъщане форма. Препаратите могат да се препоръчат на хора, които имат затруднено преглъщане. Произвежда се от говежди желатин и повишава бионаличността на активните съставки в него. Вече споменахме колко важна е синергията на ферментиралия чесън с лечебните билки. Какво означава синергия? Чрез едновременното приложение на няколко полезни препарата, общият терапевтичен потенциал на дадена добавка се увеличава многократно. Различни лечебни билки, комбинирани с ферментирал чесън, който се съдържа в препаратите, които използвам, Black Garlic F и Black Garlic DC, повишават първичната ефикасност. Няколко думи за Black Garlic HPTUSA. Какво е в състава му? Съдържа маслени разтвори, маслен екстракт от самия ферментирал чесън в соево масло. Съдържа и маслен екстракт от корен на глухарче, който също има изразен антиоксидантен ефект. Има също бял равнец и безсмъртниче, растения, за които е известно, че имат защитно действие при различни чернодробни заболявания. Има и витамин Е. Като малко по-рано споменах, витамин Е като едно от веществата, които имат много важна роля в изпитанията като лекарство, но досега не са достигнали нивото на най-голяма ефективност. Витамин Е в малка доза е включен в Black Garlic HPTUSA. Това е препарат, който има множество приложения в съвременната хепатология. На първо място, това е неалкохолна мастна чернодробна болест. Не трябва да се подценяват пациентите, които прекаляват с алкохола и са решили да спрат да пият. Тези пациенти имат нужда и от психологическа подкрепа, трябва да им се даде лекарство, на което да вярват. Много е полезно за хора, които пият и искат да спрат да пият. В комбинация с статини, те неутрализират отрицателния ефект на статините, което води до намаляване на трансаминазите и намалява риска от чернодробна недостатъчност. Те също имат хепатопротективен ефект при хора, които получават, например, големи дози противовъзпалителни лекарства. Те също така предпазват черния дроб при пациенти, които използват голям брой лекарства в хронична терапия. Тази полипрагмазия става все по-честа индикация за прилагане на добавки, които имат хепатопротективен ефект. И Black Garlic със сигурност попада в категорията на тези продукти. Виждате ли, той се дозира 3 пъти на ден, един по време или след хранене. Може да се прилага непрекъснато в продължение на 3 месеца, след което обикновено правим почивка, за да преценим терапевтичния му ефект,
да измерим нивата на трансаминазите и да направим ехография. След това тази терапия може да се повтори, ако е необходимо. Така че, сега няма да навлизам в много подробности за механизма на действие, но доминиращият механизъм на действие е антиоксидантният ефект на чесъна, който драстично се увеличава от неговата ферментация. Сега няколко думи за заболяванията, свързани с секрецията на солна киселина, които доминират в съвременната практика. Това са герб или гастроезофагеална рефлуксна болест, функционална диспепсия, лекарствени увреждания и язва на стомаха и 12-пръстника. Виждате ли, 10 най-чести причини за посещение при гастроентеролог в Америка включват рефлуксна болест, коремна болка, гастроентерит, диспепсия, гастрит и т.н. Проблемът с тези функционални заболявания е, че те често се припокриват, така че имаме синдром на припокриване на гастроезофагеална рефлуксна болест, ВБС, язви, функционална диспепсия и т.н. Основните симптоми на герб са киселини и регургитация. Това не е изненадващо, но тези пациенти често изпитват болки в стомаха, подуване на корема, метеоризъм и оригване. Нямате представа колко пациенти посещават гастроентеролог заради метеоризъм, подуване и оригване. Това са ужасно често срещани симптоми. От друга страна имаме диспепсия. Какво представлява диспепсията? Това е общ термин за болка или дискомфорт в епигастриума, които са епизодични или постоянни. Сега, според последните критерии, които са в сила от 2016 година, имаме два вида диспепсия. Имаме синдром на епигастрална болка, който някога е бил наричан язвена диспепсия или подобна на язва диспепсия, която се характеризира както със стомашна болка, така и с усещане за парене в епигастриума, но има и не по-малко често срещания постпрандиален дистрес синдром, който се появява след хранене, който се характеризира с усещане за пълнота и ранно засищане. Така че чувството за пълнота и подуване на корема е нещо, което често кара хората да посетят лекар в първичната медицинска помощ или да отидат в аптеката. Колко често е диспепсията? Общата честота е около 20%. Всеки пети човек има диспепсия. Най-високият процент на превенция е 29%. Това е малко по-често при жени, пушачи и хора, които използват нестероидни противовъзпалителни лекарства. Какви са неговите симптоми? В допълнение към болката и подуването след хранене, има подуване на корема, има ранно засищане, има оригване, има гадене и повръщане. Често съобщавам за подуване и газове като ужасно често срещани симптоми, които съществуват в ежедневието. Най-често се среща при хора на възраст между 20 и 40 години. Така че 50% вземат лекарства по собствена инициатива, само 25% ходят на общопрактикуващ лекар. Това представлява 30% от отсъствията от работа и училище всяка година и 40% от консултациите с гастроентеролози. Диспепсията и герб са ужасно често срещани заболявания. Кое е важното кога насочваме пациента към гастроентеролог? Кога лекар от първичната медицинска помощ или фармацевт в аптека, който се занимава с фармацевтично здравеопазване, може да подходи към лечението на пациенти с диспепсия или герб? Ако някой е над 45 години, трябва да отиде на лекар. Ако има тревожни симптоми, а тревожните симптоми са анемия, внезапна загуба на тегло, затруднено преглъщане и упорито повръщане. Това са симптоми на червен флаг. Какво означава червеното знаме? Това означава, че всяко лечение трябва да бъде одобрено от гастроентеролог. Такива пациенти не се обръщат към първичната здравна помощ или първичната фармацевтична помощ. Имате достатъчно от тези други, които нямат тревожни симптоми, са на възраст под 45 години и за тях, на първо място, съветваме да се намалят факторите, които водят до диспепсия, което е забрана за пушене, консумация на алкохол и кофеин, намаляване на телесното тегло и стрес, избягване на тесни обувки и дрехи. Не трябва да спите на грешната табла. Ами ако само това не е достатъчно? Една от много добрите добавки на пазара отново е препаратът Black Garlic, но този път не е Huzari, а Black Garlic Digestive. Освен ферментирал чесън, този път в разтвор от зехтин съдържа и доказани билки, за които отдавна знаем, че имат много благоприятно действие при пациенти с диспепсия,
а именно маслени екстракти от цвят на лайка, цвят на мента, цвят и плодове кима. Ким се даваше на бебета. Използват се и маслени извлеци от корен на ангелика и маслени извлеци от листа на розмарин. Всичките се използват в състава на Black Garlic Digestive и всичките стимулират перисталтиката, ускорявайки елиминирането на газовете. Вижте, това е ефектът не само от черния чесън, но и от екстракта от листа от мента, кимиона и лайката, така че намалява подуването след хранене, намалява метеоризма и това е препарат, който се оказа ужасно удобен за пациенти, които имат функционална диспепсия. Така че имаме работа с нещо, което е напълно ново за нашия пазар. Това са препарати, които съдържат най-доброто от чесъна. Никога преди не съм имал такива продукти. Сега говоря за Digestive, който също се дава 3 пъти на ден, един по време или след хранене. Ефективността му се оценява след 3 месеца и при необходимост приемът му може да бъде удължен. Може да се използва както с прокинетици, така и с блокери на протонната помпа. Може да бъде допълнение към различни терапии, не е противопоказан с тях и се е доказал като много ефективен. Горещата ми препоръка към хората е да използват тези продукти. Наистина се опитах да оставя достатъчно време за дискусия. Бих искал още веднъж да ви благодаря за вниманието и бих искал да обсъдя всичко, за което говорих тази вечер. Благодаря. Още веднъж добър вечер на всички. Професоре, искам да ви благодаря за страхотната лекция. Пристигнаха няколко въпроса, за да можем да им отговорим. Ето, ако нямате нищо против, бих искал да отида. Има един интересен въпрос. Може ли едновременно да се дава Digestive и Hepatocare? Ако има нужда, защо не? Едното не изключва другото. Следващият въпрос е много интересен. Какво ще кажете за синомарина? Това е интересен въпрос. В началото на моята презентация казах, че все още няма лекарство, одобрено от най-големите регулаторни органи в света за употреба при неалкохолно мастно чернодробно заболяване. Какво означава това? Трябва да опитате наличните добавки и тези, за които има определен механизъм на действие. Никога няма да кажа, че не е добър, но ще кажа, че Black Garlic определено е нещо, което помага много. Много съм доволен от моите пациенти. Следващ въпрос. Ако фруктозата е вредна за черния дроб, изключени ли са плодовете като храна при неалкохолно мастно чернодробно заболяване? Това е страхотен въпрос, защото не всяка фруктоза е една и съща. Фруктозата, открита в подсладените сокове, е катастрофа. Има голяма разлика между естествената фруктоза, която се намира в пресните плодове, и тази в соковете. Например, в Африка употребата на тези подсладени сокове е станала 4 пъти по-честа през последните 10 години, а в същото време броят на хората, страдащи от затлъстяване на черния дроб, се е увеличил 4 пъти. Какво означава това? Това не означава ли, че не трябва да ядете 4 кг банани на ден? Малък, умерен прием на пресни плодове със сигурност е добре дошъл, въпреки че зеленчуците са по-здравословни от плодовете. Това е вярно. Имаме още няколко интересни въпроса. По-добре ли е да се прилага преди или след хранене според вас? По-добре след хранене. Сили след хранене. Както HPT-сери, така и Digestive са по-добри след хранене. Какви са ограниченията за употреба, противопоказания и ще кажа, че всички препарати, поради антикоагулантния потенциал на чесъна, не трябва да се дават на пациенти, които са на антикоагулантна терапия, например на хепарин, варфарин, ацерокумалор и разбира се трябва не пиете 7 дни преди или след операцията. Сигурен съм, че някой от вашите колеги не е изслушал презентацията до края. Може ли черен чесън да се препоръча на хора, които имат затлъстяване на черния дроб, причинено от консумация на алкохол? Да, определено. Аз бях първият, който каза, че това е една от най-важните индикации за неалкохолна мастна чернодробна болест. Това е и алкохолно чернодробно заболяване при хора, които са мотивирани, които искат да се лекуват. Абсолютно да.
Последният въпрос за тазвечершния уебинар е дали храносмилателната система и хепатокережа пречат на останалата част от терапията на пациента? Не, те абсолютно не пречат и това е нещо, което е много добро. Така че, те не се притесняват. Те улесняват тези пациенти, които приемат блокери, протонни помпи и H2 блокери. Всичко е наред, могат да се дадат. Остава само да благодаря на всички участници в уебинара. Да ви благодаря, професоре. Благодаря, ето няколко добри въпроса. По какъв механизъм малко количество алкохол помага при неалкохолна мастна чернодробна болест? Аз не знам, бях изненадан, когато прочетох тази работа. Тази работа беше наградена на Американския конгрес по хепатология. Проведено е при наблюдение на около 1800 пациенти. Доказано е, че малко количество алкохол действа добре на тези хора. Не знам какъв е точният механизъм. След колко време можем да очакваме резултати? Това е страхотен въпрос. При хората, които приемат дижестиви, след 15 или 20 дни ще видите, че те с удоволствие отиват да вземат този препарат от аптеката по собствена инициатива. Подуването на корема е често срещан проблем и не знаете колко често хората посещават гастроентеролог заради него. Това е всичко за храносмилателните органи. Що се отнася до HPTUCRI, той изисква по-продължителна употреба. Необходими са няколко месеца, 2 или 3 месеца, докато хората го приемат непрекъснато. Говореше се за аценокумарол и варфарин. Може ли да се препоръча HPTUCRI с Rivaroxaban? Мисля, че може. Не мога да кажа 100% и не знам какво мислиш. Марко? Окей, имаме проучвания, които казват, че можем безопасно да го използваме с Rivaroxaban. Колко време отнема и има ли нужда от почивка? Казах, че терапията ще се прецени след 3 месеца. Вероятно след 3 месеца трябва да се вземе хепатокер и тогава да се измерят трансаминазите, как се чувства пациента и ако трябва може да се спре или да се продължи. Можете да направите 10 или 15 дни почивка. Състои се от натурални съставки, ферментирал чесън и маслен разтвор от добре познати билки, за които предварително опитът и науката са доказали определен благоприятен ефект. Хубавото е, че не можем да очакваме нищо лошо. Това, което също е много важно, това не е добавка, която има 50 различни компонента в състава си. Знаете, че имате препарати, които са залели западноевропейските и американските пазари. Често срещам хора, които приемат добавки. Като видях от какво се състои добавката, тя е съставена от 50 компонента. Тогава вече не знаеш с какво си взаимодейства, с какво реагира, какъв ще е ефектът и т.н. Това е. Не знам дали сме изчерпали всички въпроси, но доколкото виждам, мисля, че сме отговорили на всички въпроси. Отговорихме буквално на всички въпроси, които получихме. Ще се повторя. Благодаря на всички участници, благодаря ви, професоре, за прекрасната лекция и отделеното време. Благодарим ви от името на нашата фармацевтична компания Elevate. Благодаря ви и благодаря на всички хора, които дойдоха да слушат и които слушаха тази презентация у дома. И се надявам, че ще имаме възможност да се видим отново след известно време. След това ще говорим повече с хората, които ще прилагат тези лекарства междувременно. Винаги казвам, че най-добрата подкрепа за едно лекарство е самото лекарство. Интересно ми е какъв ще бъде вашият опит с това. Би било хубаво, ако вашата компания може да организира среща, за да обсъдите това в бъдеще. Имаме същите желания, благодаря, професоре. Радвам се да се запознаем.